Здравей, България! И този уикенд не мина без тежки инциденти на пътя. Жестока катастрофа отне живота на 4 души и блокира за часове автомагистрала Тракия. Всеки ден ви разказваме за войната по пътищата, но сега ще обърнем внимание на правата ни след инцидент на пътя. Лъжат ли ни застрахователите с по-ниски обезщетения и злоупотребяват ли адвокати с незнанието на пострадалите? Какви са правата ни при катастрофи, на какви компенсации имаме право? Следва Георги Георгиев и рубриката На твоя страна. Добро утро и от мен. В сезона на голямото пътуване тежките инциденти, за съжаление, са всекидневие. Именно летните месеци са най-черни на пътя, показва го и статистиката. От началото на годината са станали почти 3000 катастрофи, с 234 загинали, над 3800 ранени. Какви са правата ни, ако станем жертва на катастрофа? Очаквайте съветите и мненията след секунди от експертите и още. Лъжат ли застрахователите при определянето на размера на обезщетението и принуждават ли пострадалите да подписват споразумение? Загубите от катастрофи у нас възлизат на над 1 милиард лева годишно, като само изплатените пари по каско и задължителната застраховка гражданска отговорност през последният отчетен период възлизат на около 700 милиона лева. Смъртността по нашите пътища остава една от най-големите в Европейския съюз. 95 убити на 1 милион жители през миналата година, като средното ниво за общността е 49 жертви. Какви са капаните, които застрахователите ни залагат при покриване на щети? Гледайте! Всяка година средно през трите летни месеца тежките катастрофи на пътя са около 2000, а пострадалите при тях са близо 3000 души. Как да търсят правата си, ще покажем сега. Това, което си спомням, е момента на удара. Качвам се на капака, щупвам стъклото с глава и политам напред. Самия шофьор ме закара в Пирогов и това е последното, което помня, вече на входа в колабира. Миг невнимание на шофьора помел надежда и струва месеци възстановяване. Преди 5 години жената е блъсната на пешеходна пътека в София с 110 км в час. Оцелява като по чудо. Какво ви каза той тогава? Просто едно съжалявам, не те видях. Щупен череп, ключица щупена тук и щупен крак. Отделно психологическата драма за семейството. А след битката за живот започва битката за системата. Докато се възстановявах, всеки ден имах позвънявания от адвокати. Убеждаваха ме, че ако не сключа договор с някой конкретен от тях, ще загубя права да потърся обезщетение от застрахователната компания. На практика използват незнанието на човекът, който е пострадал, и му предоставят някаква информация, която не е точна. Специално за пострадалото лице давностният срок е 5 години, т.е. наистина е много важно да не се бърза. Самия пострадал на първо място трябва да възстанови здравето си, да се почувства по-добре и физически, и емоционално, преди да предприеме всякакви действия. Много трудно, защото в един такъв момент емоционален човек трябва да вземе правилното решение и ако бъде подведен е много страшно. Това най-често се случва посредством болнични заведения или различни други канали, с които се разполагат личните данни на пострадалите. При въпрос от моя страна как намерихте личния ми телефон, ми се каза от полицията ни дават списък на всички пострадали при пътно-транспортно произшествие. Така мними адвокати притискат пострадалите с бързи срокове, прибират между 30 и 40% от обезщетението, разказват потърпевши. Често дори обещават да покрият разходите за лечение само и само да поемат случая. Следващата битка на Надежда била с застрахователя, за да получи адекватно на преживяното обезщетение. 25 000 лева ми предложиха при споразумение. Взимам парите, приключвам всякакви претенции към тях. Това е похват, който застрахователите си служат, за да могат да си обезпечат това, че след това няма да има съдебен процес. След консултация с експерт обаче жената отказва споразумение. Решава да защитава правата си в съда. Крайна сметка успяхме да постигнем 65. За да проверим как се определя размера на обезщетението, отиваме при експертите. Обезщетението за неимуществени вреди се определя по справедливост. Няма някаква точна методика. Меродавна съдебната практика при едни и същи травми, какви обезщетения присъжда съдът. Именно и от тук често идвали разминаванията в ущърб на пострадалия. Понякога разликата може да бъде в 4-5 пъти. Най-малко са случаите, когато този размер е по-нисък от това, което застрахователят изплаща, и то изплаща на момента. Когато се почне дело, първо сроковете се разтягат доста напред във времето, не се получават парите веднага. В някои казуси е удачно клиентът да приеме това, което застрахователната компания
предлага, най-вече поради бавното правосъдие. Тъй като едно съдебно дело трае около година и половина, особено в София, до 4-5 години дори. В днешно време човек се изкушава, когато му предложат нещо, да вземе пари веднага на ръка. Според застрахователите, делата за по-големи обезщетения крият и други капани. Първоначално да изглежда, че сумата е доста по-висока, но всъщност след приспадане на адвокатски хонорари, тя всъщност да намали и доста често може и да е по-ниска от тази, която застрахователи ще сплати веднага. Обезщетението може да покрие вредите за причинените болки и страдания, всички разходи по лечението и възстановяването, както и пропуснатите ползи заради травмите. Изключително важно е пострадалият да запази всички фактури за лечение и най-вече медицински документи. В такъв случай се издава констативен протокол за ПТП. В самия протокол се описват щетите, участниците. Ако има пострадал човек, те задължително трябва да посетят събитието, за да се установи налични всички документи, дали се изпълни всички условия, примерно на автомобила, дали има гражданска отговорност, дали някой от водачите не е употребил алкохол или наркотични вещества. С автотехническа експертиза се установява следствие на какво се е случило произшествието, кой е носител на вината, кой е допуснал грешката. Законът задължава всеки попаднал на катастрофа да спре безопасно максимално близо до пострадалите, да окаже първа помощ и помогне в обезопасяването на мястото на инцидента. Ако се нуждае някой участник от транспортиране до медицинско заведение, самия участник е длъжен да го транспортира, като за него е въздигналото задължението след транспортирането той да се върне на произшествието. При пострадали лица може да изпратим линейки. В случай на живото отказа страшаващо събитие хеликоптер. Кой има право на обезщетение при жертви на пътя? Отговорите следват от експертите в На твоя страна. До мен вече е Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Добро утро и на вас. Добро утро. Пострадалите при катастрофа, с изключение на виновния водач, независимо в какво качество, имат право да получат компенсация и обезщетение по застраховка гражданска отговорност. Това могат да бъдат велосипедисти, могат да бъдат пешеходци, могат да бъдат пътници в автомобил. Ако застрахователя предложи една сума и ние не знаем дали тя е адекватна, по-добре да се посъветваме с специалист. И ако той ни каже, че тази сума се разминава от съдебната практика, тогава трябва да се заведе дело, което най-вероятно съда ще присъди по-висок размер на обезщетение. Сега ще се повишат и съдебни практики, защото от миналата седмица съвсем нова ситуация имаме. В България вече право на обезщетение имат братята и сестрите на загиналите при катастрофи, както и бабите и дядовците. До сега бяха само съпрузите, нисходящите и възходящите, което ще доведе до повишаване цената на застраховката. Да кажем и за виновните лица, те също имат задължения, когато причинят инцидент на пътя. Има едно просто задължение. Виновният водач в 7-дневен срок трябва да уведоми своя застраховател, че направи катастрофа. И другото важно е, застраховките не важат при пияни шофьори. Тоест, ако ние направим катастрофа и сме пияни, застрахователът ще плати, но после ще си търси парите от нас и то до дупка, както се казва. Какво се случва обаче, ако виновният шофьор избяга, кой тогава покрива щетите ни? Това е много, много резонен въпрос. Случва се да избяга виновният шофьор. Тогава има една институция, която се казва Гаранционен фонд. Тя покрива тези щети. Освен това, тя покрива и щети, когато въпросните шофьори нямат застраховки. Много ви благодаря, изключително полезни съвети. А вие ни пишете, виждате изписани имейла и фейсбук страницата на рубриката На твоя страна. А сега, Здравей България продължава. Точно така, продължава с тема, свързана с пари.